Как ще различаваме сезонния грип от коронавируса с застудяване? Здравното министерство обеща комбиниран тест от следващата седмица. За заразата от COVID-19 след малко в новините. И още в посвета и у нас. Европейският парламент одобри резолюцията за България. Правителствата идват и си отиват, но тези, които имат най-голямо значение, са хората. Тези хора живеят там всеки ден, те понасят последствията от корупцията и от липсата на ефективност. Това, което видяхме, беше един партиен текст. 8 медици от болницата в Сандански с COVID-19. В Пловдив за 2 дни положителни са 20 медици. Няма да има затягане на мерките, въпреки рекордния ръст на заразените. Решаващ сблъсък между България и Унгария за класиране на Европейското първенство по футбол пред публика. Какви са мерките на националния стадион на живо оттам? Как от мухата стана слон? И защо вице-президентският дебат в щатите се превърна във водеща тема в социалните мрежи? Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Марина Матер. Здравейте, в четвъртък, 8 октомври, аз съм Даниил Михайлов. Критична резолюция за върховенството на закона, борбата с корупцията и свободата на медиите в България прие Европейският парламент. Предложенията за промени, които Европейската народна партия направи, бяха отхвърлени. Как гласуваха политическите групи в Европарламента? От Брюксел включваме сега кореспондента ни Десислава Апостолова. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. Резолюцията за България беше приета с гласовете на европейските социалисти, на европейските либерали, а също така и на зелените и част от крайната левица. Срещу нея гласуваха по-голямата част на евродепутатите от Европейската народна партия, групата на европейските консерватори и реформисти, сред които са и българските евродепутати от ВМРО, както и групата Идентичност и демокрация. 7 депутати от Европейската народна партия, сред които и българският Радан Кънев също подкрепиха резолюцията, а 23-ма се въздържаха. Въздържал се гласуваха и европейските евродепутатите от ДСП, от ДПС. Какво точно включва резолюцията и какви бяха коментарите, вижте. С 358 гласа за, 277 против и 56 въздържали се, Европейският парламент прие резолюцията, в която се изразява дълбоко съжаление, че в България има значително влошаване на принципите на правовата държава, демокрацията, борбата с корупцията и медийната свобода. Според евродепутатите остават нерешени въпроси в съдебната система, свързани с Висшия съдебен съвет и главния прокурор, и липсват ефективни механизми за отчетност и контрол. Отбелязва се продължаващата липса на разследвания за корупция по високите етажи и сериозното влошаване на свободата на медиите. Призивът към българските власти е да увеличат прозрачността на собствеността върху медиите. Евродепутатите изразяват съжаление, че решението на Конституционния съд възпрепятства България да ратифицира Истанбулската конвенция. Според Андрей Ковачев от ГЕРБ, опозицията в България е използвала Европейския парламент за предизборни цели. Това, което видяхме, беше един партиен текст, създаден от левицата в този парламент и една злоупотреба с Европейския парламент за предизборна кампания на някои от партиите в България. За голямо съжаление, защото, пак казвам, дебатът е важен. Критичният и обективен доклад на Европейската комисия е много важен за България. Всичките препоръки трябва да бъдат и се изпълняват от българското правителство. Както чухме и от съвета, още ноември месец ще има оценка по отношение на върховенството на закона за всички страни, като в първата петорка доброволно България се е включила да бъде оценена и от страна на съвета. Рамона Стругарио от Обнови Европа нарече документа победа за европейските ценности.
Правителствата идват и си отиват, но тези, които имат най-голямо значение, са хората. Тези хора живеят там всеки ден, те понасят последствията от корупцията и от липсата на ефективност. Те са тези, които би трябвало най-много да спечелят от европейските ценности. Аз съм благодарна на тези хора. Всички ние трябва да им благодарим, че защитават своите позиции. Що се отнася до измененията, всички промени, които предложени от мен и от нашата група са приети, което е голяма победа за нас. Евродепутатите отбелязват изводите от новия механизъм за върховенството на закона на Европейската комисия и призовават наблюдението върху България да продължи и чрез механизма за сътрудничество и проверка. Българските евродепутати социалисти приветстваха приемането на еврорезолюцията, която има политически характер, тя няма правно обвързващ характер за страната ни. Благодарим ти, Десислава Апостолова, за резолюцията на Европарламента за България. Другата голяма тема днес, за втори пореден ден на рекорден ръст на заразените с COVID-19 и днес те са над 400, като дори с един повече в сравнение с вчера. Расте броят на заразените медици. Затягане на мерките не се предвижда, обяви отново здравният министър. Отпада обаче изискването за PCR тест след изтичане на 14-дневната домашна карантина. Това се отнася единствено за хората, които са без симптоми. По темата работи Майя Димитрова. Здравей, Майя! Здравейте! Наистина наблюдаваме ръст в броя на случаите. Днес надминахме вчерашния рекорден резултат. Почти рекорден е и процентът на положителните проби. Броят се на пръстите на едната ръка случаите, които той е бил над 9. Въпреки, че този нараснал брой, България запазва сравнително добрата си позиция в Европа по заболеваемост. Най-вече, защото има сериозен ръст в много други държави. У нас увеличението спрямо последните 14 дни съвпада с средното за Европейския съюз 23%. С най-голямо увеличение е Латвия, близо 300%. Единствено Дания има отрицателна тенденция, което в случая се оказва плюс. Немският институт Робърт Кох включи и Търговище в списъка си на рискови райони. Затова всички пристигащи оттам се поставят под карантина до даване на отрицателен тест. От началото на август там фигурира и Благоевград. Тревожен е фактът, че вече сме с едно място нагоре по показател смъртност на 100 000 души население в Евросъюза. Миналата седмица бяхме 8-ми, вече сме 7-ми. Повече за развитието на заразата в репортажа. Тенденцията по основните показатели за развитие на епидемията е нагоре, но нови мерки за сега няма да има, стана ясно от седмичния брифинг на Националният оперативен щаб. Причината трябва да мине още време. Единственото нещо, което ще продължим да правим, е контрол върху спазването на мерките такива, каквито са към настоящия момент. Отпада изискването за PCR тест след изтичане на 14-дневната карантина в домашни условия. Това се отнася за хората, които са без симптоми. Изследвания показвали, че след 14-тия ден не са заразни. Така ще се облекчи и работата на здравните инспекции, които отговарят за вземането на тези проби. Просто след изтичане на карантината хората ще се връщат на работа. Очаква се да бъде преосмислен и срокът на самата карантина. Първите 4-5 страни в Европа вече минаха на 10-дневна, а някои страни света минаха на 7-дневна. Едно от опасенията през есенно-зимния сезон беше разграничението между симптомите на грип и на COVID-19. От следващата седмица се очаква да има вече комбинирани антигенни тестове, които да решат този проблем. Личните лекари също ще имат възможност да ги използват. За 20 минути ти дават. Това е COVID, това е грипа, това е грип Б. В София разпространението на вируса продължава да е огнишно, а не дифузно. Това означава, че заразата се предава най-вече в затворени групи от хора. Пример за това е беженският център Военна рампа. Трима непълнолетни младежи от Афганистан, настанени там с положителна проба. Те са прети в болница, но са в добро състояние. Сигурната зона, в която се намират 76 лица,
непридружени, непълнолетни, е поставена под карантина. Общо петима са били положителните за вируса от настанените в центъра от началото на септември. Двама от тях са излекувани. Според директора, всички са се заразили след настаняването си в центъра, въпреки че и в Харманли по-рано имаше 4 положителни случая. Те ходят в София, в различни институции, включително и в джамиите. Пробите на всички контактни лица в центъра за настаняване за сега са отрицателни. Все повече медици се оказват заразени с вируса. Вчера поставихме рекорд 35-ма за един ден. От началото на епидемията са установени над 1200 медици с коронавирус. В момента почти 300 са носители, като над 40 са в болница, а 6-ма са в тежко състояние. Това е един от най-сериозните проблеми при справянето с тази здравна криза. Благодарим ти, Майя Димитрова, за картината на разпространение на COVID-19. И още към това, което Майя каза, 8 медицински служители от хирургичното отделение на болницата в Сандански са дали положителни проби за COVID-19. Работи ли в момента отделението и при какви условия? Въпрос към Станислава Христова, която е в Сандански. Добър вечер! Добър вечер. Отделението е затворено, така що ще остане следващите 2 седмици. В него в момента има около 10 пациенти, които ще бъдат изписвани поетапно. Това ни казаха от регионалната здравна инспекция в Благоевград. Иначе 6 са медицинските сестри, които са дали положителна проба за COVID-19 и 2 са санитарите. Сред лекарите към момента няма установени такива, които да са заразени с COVID-19. Няма установени заразени и сред пациентите успокоиха от регионалната здравна инспекция. А докато хирургичното отделение на болницата в Сандански е затворено, пациенти ще се насочват към болницата в Петрич. Какво е състоянието на медиците и как ще се опази здравето на пациентите, които в момента остават в хирургичното отделение? Предлагам да чуем. Първия случай е на една медицинска сестра. Тя е била с леки оплаквания. За 2 дни е била хоспитализирана в болница, но в момента е изписана и се лекува в домашни условия. Всички останали са вирусоносители без оплаквания. Просто са се изследвали заради контакт с първия случай, който е на медицинската сестра, и се оказва, че са вирусоносители. Всички мерки са взети. За сега няма оплаквания от пациентите, тези, които ще бъдат изписани поетапно. Дали сме предписание да се наблюдават от общо практикуващите лекари. През последните дни още 4 медицински лица са диагностицирани с COVID-19. Това са медицинска сестра, която работи в детско заведение отново тук в Сандански, както и 2 медицински сестри и фелчер от Благоевград. Станислава, благодаря ти. Станислава Христова с картината от Югозападна България. А в Пловдив 20 са заразените с COVID. Лекари, медицински сестри и болничен персонал само за 2 дни. Те са от различни лечебни заведения. В болница Света Каридат затвориха кардиологичното отделение, след като бяха установени положителни проби на 11 души от персонала. Приехме една жена, която дойде поспешно с много тежък инфаркт. Естествено, нашите екипи веднага влезнаха да работят и да обгрижват. За съжаление, се оказа, че е положителна с COVID-19. Разбрахме на другия ден, предприехме всички мерки, но белята беше станала. Ние знаехме, че рано или късно това ще стане и това ще става навсякъде в България. Да се избегне, те са на първа линия, постоянно. Новозаразените в Пловдив и областта поставиха рекорд – 65 души. Здравният министър Костадин Ангелов, който участва в заседанието на областния медицински щаб, успокои, че ситуацията в Пловдив е под контрол. 2 мъже са се опитали да замерят с яйца здравния министър в Пловдив и са били задържани от полицията. Единият е актьорът Даниел Михайлов, който твърди, че е уволнен от Габровския театър заради участие в протестите. Според полицията, другият е с 24 криминални регистрации. И една различна гледна точка по темата COVID. Лекар обяви в социалните мрежи, че продава наградата си за висок морал и професионализъм при спасяването на ранените при атентата на летище Сарафово. Доктор Димитър Кихайов обясни, че се принудил да предприеме тази стъпка заради недостиг на средства. Той твърди, че в 5-та градска болница в столицата не е получил полагащите му се 1000 лева на месец за работа с болни от COVID-19. Според директора на болницата обаче, доктор Кихайов не е приемал такива пациенти.
18 юли 2012 летище Сарафово в Бургас. След атентата срещу автобуса с израелски туристи, доктор Димитър Кехьов от спешна помощ е единственият лекар на летището. Напуска последен мястото на инцидента. Ужасени еврейски туристи, бременни жени, малки деца. Беше някаква трагедия. Отличение от Българския лекарски съюз, почетен знак за проява на висок морал и професионализъм. Казва, че такава награда се получава веднъж в живота. Сега обаче в знак на протест иска да я продаде на Комисията по здравеопазване, на посолството на Израел или на който иде срещу 638 лева. Толкова е дупката в бюджета му за октомври. Смешна и жалка история. Преди година по лични причини доктор Кехайов се мести в София и постъпва в Пета градска болница. Като получавам чиста заплата 830-860 лева месечно. Не може се оцелее социално. Всеки от нас има и кредитна експозиция, и разходи свързани с семейството. Започва и втора работа в частен център. Доктор Кехайов работи в приемен спешен кабинет. Разочарован е, че не получава по 1000 лева на месец за работа с пациенти с COVID-19. А ние, които захранваме болница с тези пациенти, които отиват част от тях в COVID-отделението, не получаваме нищо. Получиха ги две сестри от общо четвърте, които работят. Лекарите, които са работили с тях, не получиха нищо, което е невероятен парадокс. Според директора на болницата има ясни критерии на Министерството на здравеопазването, кой може да получава тези пари и система, която показва дали пациент преминал през спешния кабинет, после се оказва с положителен тест. До този момент доктор Кихайов не е преглеждал или не е участвал в диагностика или лечение на такъв пациент. И му беше обяснено лично от мене, че ако той участва, ще си получи това допълнително възнаграждение. Имало пациент на доктора, настанен в COVID-отделението, той обаче бил с два отрицателни теста, обяснява директорът, а лекарят пита. Защо са тези икономии? Защо бяха тези огромни приказки, че всеки, който работи с да първа линия, ще получи това стимулиране? Доктор Кехайов напуска Пета градска болница. Казва и, че има още неща за продаване. Сертификати по ехография и медицински сайт. Коронавирусът е на път да създаде нова тенденция. Живещи в Великобритания идват да се лекуват у нас, за да не чакат с години. Мария Топалова живее в Великобритания от 6 години. Преди около 2 години получава силни болки в гръбначния стълб. Започнах да ходя на лекари и от миналата година трябваше ми се направи резонанса, но и да не беше корената, но пак съм много се чака. Болките станали непоносими и Мария решила да си прибере у нас. Тревало и по-рано, ама и сега не е късно. Нашето здравеопазване е изключително достъпно за редовия пациент. Нещо, което в Англия в момента е невъзможно да се случи. В болницата помощ потърсил и британец, който от около година чакал за високотехнологично изследване на острова. Дойде при нас с опакване от ноември месец 2019 година с главоболие, което прогресира и не се повлиява от обезболяващите медикаменти. То осъществява консултация с невролог, специалист и образно изследване на глава, на което се вижда злокачествен мозъчен тумор. Мъжът е опериран, предстои му химиотерапия. Решила е да я проведе в България. А след намесата на българските лекари, Мария си тръгна от болницата без бастун. Любопитна статистика сега. 65% от децата, които в момента са в началното училище, най-вероятно ще имат професии, които все още не съществуват. Ситуацията на пазара на труда в момента също е сложна. Коронакризата принуди работодатели да освобождават служители. Безработицата се повиши, а най-гъвкавите компании пренесоха дейността си онлайн. С повече данни в студиото е Милена Кирова. Здравей! Добър вечер! Съкращения. Думата, която плаши служителите. Близо 8 на 100 от работодателите у нас се наложило да я използват, като се разделят с част от персонала си. Така след извънредното положение в края на август, регистрираните безработни са 245 000 според Агенцията по заетостта. Тези, които пренесоха работата си от физическия в дигиталния свят, отчитат ползи. Срещи онлайн, оперативки по телефона, а разходите за ток, гориво, хартия, дори кафе намаляват. IT-сектора, бранша с традиционно високи заплати, преминава много по-леко през кризата. Дори инвестира в нови кадри. Какво предлагат работодателите и какво очакват бъдещите служители? Вижте. И според този кантар се очаква заплатата да ми се увеличи с 567 лева.
И ако заплатомера е за забавление, то Марио би работил не на шега за поне 1200 лева стартова заплата. Въпреки, че е студент втори курс, вече се оглежда за подходяща работа. Много искам да видя какво, точно какво предлага трудовия пазар. В тази сектор може много лесно да се работи от вкъщи. Информационните технологии са на най-високо ниво. Тук все пак е IT секторът. И винаги може да се направят онлайн конференции, разговор през различни портали. Това е Степчо. Да, нашия колега си търси нови трейнери, колеги в детската ни компютърна академия. Докато някои компании освобождаваха хора, в IT сектора търсят да назначат. Търсим трейнер, който да води тези обучения, за предпочитане да е млад, мотивиран човек, а ние се грижим за останалото от към обучение, да помогне на този човек също да качи квалификация, съответно и заплащането е според възможностите. Маргарита е безработен от няколко седмици и търси работа точно в IT сектора. Казва, че корона кризата се отразила дори на този бранш. Когато аз започнах в предходната фирма, почти веднага преминахме на дистанционно обучение и работа, което допълнително усложни процесите, забави се целият работен процес като цяло. Имаше наистина освобождаване на хора пролетта в началото на лятото, сега по-скоро имахме обратна тенденция. А икономическият ефект от медицинската криза все още предстои да се разкрие в пълните си размери. Сега въпросът как ще гласуваме. Народното събрание отхвърли ветото на президента Румен Радев върху разпоредби в изборния кодекс. Опозицията, БСП и ДПС подкрепиха ветото на държавния глава. В крайна сметка с гласовете на ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля беше потвърдено решението да се гласува и машинно, и с хартиена бюлетина. БСП и ДПС изцяло подкрепиха ветото на държавния глава. Левицата смята, че гласуването с бюлетини ще даде възможност на управляващите да манипулират изборите в тяхна полза. 44-то Народно събрание често се занимава с изборния кодекс. Също законодателството ни по изборния процес последните 3 години напомня сапунена опера. Повтарящ се сюжет, безкрайна драма, очаквана разръзка. От ДПС припомниха, че отдавна принципно защитават гласуването само с машини като акт на връщане на доверието в изборния процес. Ние искаме машинно гласуване и в сега действащия изборен кодекс това е постигнато с гласуване в парламента по наше предложение, защото е компрометирано доверието в изборния процес. А няма по-сигурен начин да се компрометира една демокрация, освен да се срине доверието в изборния процес. Аргументите на ГЕРБ са, че хората искат да имат избор при гласуване, тъй като на евровота миналата година само 7-8% от избирателите са гласували с машини. Според управляващите, БСП се опитват да се оправдаят предварително за загубата на изборите. Въвеждането на хартиената бюлетина е пожелание на избирателите, защото аз мога да кажа, че в офиса на ГЕРБ в Кърджали идват много избиратели на БСП. И казват, госпожо Караянчева, вразумете ги тези нашите, защото ние не искаме машини. Поредно вето, в което мотивите от формално-юридическа гледна точка стават все по-слаби и по-слаби. Лидерът на БСП призова за обединение на обществото и политиците, за да се гарантира честността на вота. Единственият начин в момента да се сложи край на този модел на управление и да се гарантира, че той няма да се възпроизведе отново като Борисов 4, е висока избирателна активност. Нека да се опитаме да пазим доверието в изборния процес и по този начин да стимулираме максимално повече хора да упражнят правото си на глас. С отхвърляне на ветото депутатите потвърдиха решението ЦИК да отговаря за това дали машините да бъдат наети или закупени, както и възможността с референдум да се решават въпроси от компетентността на Велико Народно събрание. Правната комисия одобри Александър Андреев за председател на Централната избирателна комисия. Той е единствен кандидат за поста. Окончателното гласуване е утре в пленарната зала. От БСП не го подкрепиха с аргумента, че има необходимата експертиза, но няма да постави важните проблеми за решаване. Според ДПС пък правителството абдикира от организацията на изборите и прехвърля цялата отговорност върху ЦИК. Машинният вот изисква не само да кажем придобиваме машините, а трябва да отговорим и на всички останали въпроси. Къде ще бъдат складирани, как ще бъдат обслужвани, по какъв начин те ще бъдат транспортирани, съхранявани, охранявани и така нататък. Въпроси, които аз лично считам, че трябва да намерят отговор
в една подробна уредба в изборният кодекс и това трябва да бъде държавна политика, така както Централната избирателна комисия и до момента го е заявявала. Към протеста в София сега Йоана Миланова следи дъждовната 92-а вечер на гражданско недоволство. Здравей, Йоана! Добър вечер! Въпреки лошото време и тази вечер протестиращи се събраха в района на триъгълника на властта. Малко преди 20 часа те блокираха движението. Исканията им остават без промяна, оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. Днес основните организатори на протеста от отровното трио заявиха в позиция, че днес Европейският парламент прие остра резолюция за основните права в България според триото. По този начин протестите са получили морална подкрепа. Властта в България катастрофирала както в страната, така и в Европейския съюз. Как ще продължат протестите? Тази вечер очакваме да разберем. Йоана Миланова за протеста в София. Няма напрежение в центъра на София. За предстоящите избори в Съединените щати и сега Доналд Тръмп отказва да участва в виртуален дебат с Джо Байден. Заради заболяването на президента от COVID-19 по-рано беше решено събитието, предвидено за 15 октомври, да бъде проведено дистанционно. От щаба на Байден заявиха, че се надяват комисията по дебата да го насрочи за 22 октомври, за да може Тръмп да няма как да го избегне. Белия дом прие предложението. А тази нощ един срещу друг застанаха кандидатите за вице-президент, републиканецът Майк Пенс и демократката Камала Харис. Без скандали, но и без особено забележими моменти, дебата между двамата премина под знака на COVID-19. Разделени от 3 метра и 60 сантиметра и плексигласови прегради, Майк Пенс и Камала Харис влязоха в дебат, който от първия момент беше посветен на пандемията. Сенаторката Харис определи Тръмп като лош президент, администрацията му като неспособна да се справи с кризата COVID. Американските граждани станаха свидетели на най-големия провал на президентска администрация в историята на страната ни. Бивш радиоводещ и опитен оратор, вице-президента Пенс опита да защити управлението на Тръмп. Но американците трябва да знаят, че от първия ден президента Доналд Тръмп постави здравето на Америка на първо място. Преди да има повече от 5 случая в Съединените щати, всичките при хора, върнали се от Китай, президентът Тръмп направи нещо, което никой друг президент не е правил. Той спря всички пътувания от Китай, втората най-голяма икономика в света. Харис цитира мрачната статистика над 210 000 жертви на коронавируса в Съединените щати. Знаеха какво се задава и го прикриваха. Президентът каза, че е измислица. Омаловажиха сериозността на ситуацията. Действията на президента Тръмп ни дадоха необходимото и жизнено важно време да се подготвим за най-голямата криза след Втората световна война. Вярвам, че това спаси стотици хиляди американски животи. Климатичните промени, данъците и правата на чернокожите бяха сред другите теми. Господин вице-президент, аз говоря в момента. Ако не възразявате, нека довърша. В противовес с хаос и обидите, които валяха между Тръмп и Байден, този кратък словесен сблъсък беше единствения по-напрегнат момент в срещата на вицетата. Истинският герой на вечерта обаче беше една муха, която кацна върху главата на Пенс и остана там в продължение на 1 минута и 42 секунди. Доста по-дълго ще продължат интерпретациите по темата, или поне в социалните мрежи, където насекомото е най-обсъжданата тема. Да, дебатът нагледно показа как мухата буквално се превръща в слон. Присъствието ѝ очаквано беше гвоздеят на вечерта. И още преди дебатът да е приключил, насекомото вече имаше свои профили в Twitter и Facebook под името «Животът на мухите има значение». Шеговитите коментари варираха от това, че всъщност на главата на Пенс е кацнал Доналд Тръмп, който му подсказва какво да говори, през предположение, че е привърженик на демократите, които се опитват да бойкотират Майк Пенс. До твърдения, че тази нощ е станало ясно, че Джо Байден е повелителят на мухите. Оказва се, тази случка привлече вниманието на всички зрители, както хора, така и животни. Oh my god, there's a fly on his head. Oh, he's a corpse. That means he smells like poo. What is she? Oh my god, there's a fly on his head. Oh, he's a corpse.
Дипломатическо напрежение. България отзовава посланика ни в Беларус за консултации, съобщиха за посвета и у нас от външното ни министерство. Във Фейсбук външният министър Екатерина Захариева заяви, че това се прави в знак на солидарност с партньорите ни Полша и Литва, които също са отзовали посланиците си, след като Минск е поискал да намалят състава на мисиите си. Захариева се е срещнала с опозиционния кандидат за президент Светлана Тихановская в Братислава на международна конференция. Право на всеки народ е да живее в свободна държава, а Евросъюзът трябва недвусмислено да подкрепи беларуския народ и да покаже солидарност, е заявила тя пред Тихановская. На мирна демонстрация пред посолството на Азербайджан в София представители на арменската общност в България се обявиха против кръвопролитията в Нагорни Карабах и срещу, по думите им, агресорската политика на Баку. Стоп на терора и агресията срещу мирни граждани, гласяха лозунги на протеста, охраняван от голям брой представители на реда. В изявление до медиите по-късно от азербайджанското посолство определиха протеста като провокация и постановка на арменското посолство в България. ФСБ заяви подкрепата си за арменската държава и арменския народ в конфликта в Нагорни Карабах. В декларация от партията осъждат, цитирам, непредизвиканата агресия и призовават за прекратяване на военните действия и започването на мирни преговори. И още по темата COVID, рекорден брой новозаразени за един ден отчетоха в Украйна, Полша, Чехия и Словакия. Мадридският съд отхвърли частичното блокиране на испанската столица, наложено от централното правителство заради COVID-19. В Германия се опасяват от неконтролируемо разпространение на заразата. COVID-19 може да се разпространи неконтролируемо в Германия на фона на нарастването на ежедневните случаи. Това обявиха здравните власти на Федералната република. Настоящата ситуация много ме тревожи. Не знаем как ще се развият нещата. Възможно е да има над 10 000 нови случая на ден. Възможно е вирусът да се разпространи неконтролируемо. Германският министър на здравеопазването Йенс Шпан допълни, че предимно млади хора се заразяват, защото искат да се забавляват на празненства и защото вярват, че са неуязвими, а това не е така. Мадридски съд се произнесе по жалбата на автономните власти и отхвърли частичното блокиране на испанската столица и още 9 прилежащи общини, наложено с цел да се овладее втората вълна от COVID-19. Съдът смята, че мярката засяга основните права и свободи на жителите и тя ще бъде отменена. Ще вземем законови решения за най-добра защита на общественото здраве. Сигурни сме, че регионалното правителство на Мадрид ще се съгласи с такъв подход. Регионалното правителство на Мадрид се ръководи от опозиционната народна партия. Въпреки решението на съда, то призова гражданите да не напускат града. В Полша, заради рекордно покачване на броя на заразените за един ден 4280, носенето на маски на обществени места става задължително от събота. След тъжен рекорд и в Чехия, там затварят ресторантите в 8 вечерта и ограничават спортните дейности. Кината и театрите няма да работят 2 седмици, а ученици в началните училища ще редуват присъствено и дистанционно обучение. Малко повече от час остава до решаващия сблъсък между България и Унгария за класиране на Европейското първенство по футбол. Мачът ще се играе пред публик. Какви са мерките за зрителите? Стефан Георгиев е на националния стадион. Здравей! Трябва да кажем, че публиката, която може да присъства тук, е в рамките на 8500 зрители. По наша информация обаче, около 4-5 хиляди души ще бъдат тази вечер на националния стадион. Разбира се, всички мерки, които са изискани от УЕФА, ще бъдат спазвани, а именно 1,5 метра разстояние между отделните фенове, 2 седалки разстояние дистанция между тях, задължително измерване на температурата и носене на предпазни марки, точно както министърът на спорта Красен Кралев беше разпоредил и естествено вчера на писа в личния си профил в Фейсбук. Така че това, което можем да кажем е, че дъждовното време, въпреки всичко, няма да попречи на най-големите запалянковци на български национален отбор да присъства тук за първи път след пандемията. Има фенове на матча на националния отбор на националния стадион Васил Левски и всички ние, разбира се, се надяваме при победа да продължим да мечтаем за първо участие на голям футболен форум от 16 години насам. Матчът започва в 21:45. 45 минути по-рано пък е старта на нашето студио. Благодарим ти, Стефан Георгиев, преди мача България-Унгария. Екология сега. Биоцентралата в пловдивското село Труд, срещу чиято дейност местните протестират от години, да бъде затворена. За това ще настоява здравният министър пред екоминистъра. Стана ясно тази вечер на среща с жителите на село Труд. Подробностите от Деница Турньова. Добър вечер.
Здравейте, срещата премина изключително емоционално, което е напълно разбираемо предвид факта, че повече от 5 години хората от село Труд протестират срещу дейността на централата за биогаз. Причината – непоносимата миризма, която ги измъчва буквално денонощно. След поредица жалби от тяхна страна, тук в село Труд беше монтирана и станция за измерване чистотата на въздуха. И въпреки, че уредите не отчитат отклонения, зловонната миризма продължава, нещо повече с времето тя се засилва. Причината, каква е, днес стана ясно, променена е технологията за производство. Вместо само растителни отпадъци, в предприятието се преработват и животински. Това е отчетено и в независимата експертиза, която беше представена на хората от областния управител Дани Каназирева. Освен това, стана ясно, че предприятието работи без нужната екологична оценка. Също така, сред изнесените нарушения, че липсват отделни съдове, в които да се съхраняват животинските отпадъци, не е ясно и къде отиват отпадните води. Докато всички тези нередности не бъдат отстранени, здравният министър настоява предприятието да не работи. Чуйте още. Казахте, че ще искате биоцентралата да бъде спряна и да се намеси Министерството на екологията. Това означава, че ще настоявам Министерство на околната среда и водите да си свърши работата в срок. Премиерът е информиран за тази ситуация и този път всяка една от държавните институции ще предприеме всички действия това да се случи. Настояваме централата да се спре. Аз живея точно там до централата. Миризмата е огромна. 4 или 5 години постоянно се бориме за чист въздух и за спазват правилата. Защото тези централи ги има по цял свят. Обаче в цял свят, например, се спазват правила. Тук никакви правила няма. Хората казаха, че има омръзнало да слушат празни приказки и се надяват този път наистина държавата да се задейства. Освен това казаха, че настояват да се потърси отговорност от всички институции, допуснали през годините централата да работи с тези нарушения. Да ни благодарим ти, Деница Турньова, с информация от село Труд. Двама души загинаха при тежка катастрофа по обяд между лек автомобил и тир на пътя Разград-Русе в района на село Осенец. Тежкотоварният автомобил се движи в посока Разград, на завой с лек наклон. Ремаркето е поднесло и е помело джипа, който е пътувал насреща. При удара на място загинали шофьорът и спътничката му и двамата на 35 години. Водачът на тира е останал невредим. Движението остана блокирано с часове и беше пренасочвано по обходни маршрути. Жителите на село Осенец твърдят, че в района често стават катастрофи заради високата скорост, с която карат шофьорите. Шофьор на автобус от градския транспорт в Пловдив е засечен да кара след употреба на алкохол. Драгерът е показал 1,42 промила. На 45-годишния шофьор е съставен акт за нарушение на закона за движение по пътищата. Нелегална фабрика за производство на цигари е разкрита в пловдивското село Желязно. Снабдена е с модерно оборудване за пълен цикъл на производство на цигари от утвърдена световна марка. Сградата в бивш стопански двор в края на селото е добре шумоизолирана с затъмнени прозорци и с мощен генератор за ток. С нови от най-висок клас машини за рязане на тютюн и поточна линия за производство на цигари и опаковането им. Също спални и сервизни помещения за работниците, за да не се налага да излизат и привличат внимание. Фабриката е открита при рутинна проверка от районния полицейски инспектор. Днес там бяха главният прокурор и главният секретар на МВР. И един сериозен родителски казус. Ръст в броя на децата потърсили помощ от очен лекар след дистанционното обучение. При част от тях са открити проблеми. Не е ясно дали те са причинени от взирането в компютри, телефони и таблети. Статистика за влиянието на екраните върху детското зрение все още няма. Лекарите обаче препоръчват децата да не се претоварват с електронни устройства. В тази класна стая мобилните телефони не са забранени. Учениците ги използват, за да следят уроците в електронните учебници. Целта на това нововъдение е да намалим тежестта на раниците. Предстои телефоните да бъдат заменени с таблети, осигурени от училището. Електронните уроци в реалната класна стая не натоварват зрението на децата. Самия дизайн на урока е такъв, че не предполага вторачване в дигиталното устройство. В класната стая електронните устройства се използват за около час и половина на ден.
Аз по принцип съм с висок диоптър, тъй че няма голямо значение. И компютъра и телефона въобще не се отразяват. Така спряганото увеличаване на диоптрите в тази възраст е по-скоро свързано с израстването на детето. Но причината да имаме нарастване на децата, които слагат очила, според мен по-скоро е тяхното претоварване пред мониторите. Затова е добре при електронно обучение да има междучасия спрямо възрастта на децата. Игрането на игри не ги води до очния кабинет, води ги обучението, което се налага задължително да правят. И затова добре е наистина да се вземат мерки, да се разпишат правила, колко минути, колко часа трябва да продължава учебния ден съобразно възрастта им. Решение има. Според него при въвеждане на онлайн обучение часовете са 20 минути за начален, 30 за прогимназиален и 40 минути за гимназиален етап. В предучилищните групи онлайн обучението не трябва да надвишава 30 минути на ден. А сега ще ви покажем как едно 10 годишно момче научи езика на глухите, за да помага на хиляди нечуващи в страната. Репортажът е на Надежда Мирчева. Габриел Иванов е в четвърти клас. Той няма проблем със слуха, нито пък нечуващи роднини. Научава езикът на глухите хора по време на извънредното положение от емисиите по света и у нас. Жестовия превод научих, когато бяхме в пандемия. И гледах телевизия и така всъщност научих жестовия език. А, Б, В, Г, Д... Е-Ж-За. В началото ние си мислехме, че просто е, нали, временно явление и ще отмине след една седмица, обаче той го задълбочи това нещо и си го продължи да си го учи. Габриел превежда всички емисии на По света и у нас на жестов език и качва клиповете във Фейсбук. Той самичък изяви голямо желание да го учи и продължава до сега. Следи всички ваши емисии с интерес. Габриел е един от най-запалените почитатели и на специализираното предаване за хора с увреден слух. Един бъдещ колега. Започна вторият етап на телевизионната академия на БНТ. Професионалисти от различни дирекции на националната телевизия ще предават опит и знания на ентусиазирани, любопитни и амбициозни студенти. 60 студенти от УНСС, НСА и Нов български университет се срещнаха със своите ментори при спазване на всички противоепидемични мерки. Днес телевизионната академия на БНТ прие новите си попълнения. До края на ноември студентите ще черпят опит от професионалистите в обществената медия. Този огромен океан на информация, телевизията е особено важна. И именно сега, когато всеки смята, че стига да държи телефон в ръката, може да е журналист, а по тази логика всеки, който има вкъщи аналогин, смята, че е аптекар. Най-нетърпеливите получиха първите си уроци още днес. Искам да науча абсолютно всичко, тъй като нямах възможност до сега да съм в процеса на готвене на новини и предавания. Самата атмосфера, нивото на телевизията и начинът, по който те подготвя за реалната работа е незаменим и мисля, че това е място, където мога да получа най-добрите практики. За да може един човек да работи за мен поне в телевизия е както в часовниковия механизъм. Трябва да знаеш как се сменя от най-малкото кръгче или как се прави дори този декор. Най-добрите студенти могат да станат част от голямото семейство на БНТ. Литература. Носителката на тази годишната Нобелова награда за литература е американската поетеса Луиз Глюк. Тя е на 77 години и притежава много награди, включително Пулицър. Шведската академия я сравнява с поетесата от 19 век Емили Дикинсън. И времето за финал. Дъждовно и студено беше днес в страната. До кога ще продължат валежите, ще разберем от Павлета Терзийска. Здравей! Здравейте! Нека първо да погледнем и къде валя днес най-много. В Ново село се изсипаха 35 литра на квадратен метър дъжд. В Видин 26. В Стара Загора 25. А в столицата около 13 литра. Валежите продължават и тази нощ. И утре през деня има издадено предупреждение от втора степен оранжев код, но още подробности след малко в прогнозата. Благодарим ти. Още новини следете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на По света и у нас. Хубава вечер с БНТ!